даже да ви Да, само че запази Саливан, брато, не автомобилите. се отнасяше добре. Добре, ма, Айде, излизай. тук като идваха Вали, коли... чуваш ли? Да. Да. 47 готова, 52 има Добре, на... да. Седи зад мен. Майка. Айде. Майка. Аре, падай! Защо ме закла мене, бе? Чакай, бе, без да искам. Той е паднал, брат, ти ме коляш мене, аз ги свалих. Не, аз го видях, че е прав, видях, че е прав. Прав е, защото се багна и двамата ги свалих. Пичове, 2 в 1, добре ли, бе? Аз ме хуя, бе, ела Марина. Къде с нож, кой ще биш така, бе? Сега ще се робваме, бе? Или да левка мишките? Не, Иде. ние ще ги робваме. Левна, един за... Ти се това левка, той има нещо да прави. Айде да се запишем на тези записи. Той един за става. Момчета, двамата заспаха, вие ще заспиете ли? Да почваме да ви роба или... А? Не, бе, ако ще доставям, взимай. Добре, защото ние заспахме. Еми брат, той не заспиме, ние Мари, заспаха с 50% щетите. тука, брат. Брат, не робе, ние заспаха с щетите. Добре, не ме. И кожден ще много ще си виждам. Защото луд, аз вече те обрах. Той го качва. Да, той и другите се кача, и двамата вече. Той един заспа напред капага, защото такива, бе, брат. Не по сега Това е много тъпо да заспият така. Тия как ги заклах и двамата направо и